О, вписна ми от това училище, оформихте ни вече, всички имаме срочни оценки, не може ли просто... О, не, закъснявам за часа на госпожа Манджурова! Сега пак ще имам отсъствие или после! Идвам, госпожо Манджурова! Какво става, хора? Аз съм Дени, а вие сте хаштаг антилопари. И днес ще ви разкажа за най-гадната ми седмица в училище. Имам чувство, че като дойде края на срока, всичките учители се наговарят, за да ни тормозат. Направо ме боли главата всеки ден. Контролно тест. Цялата тази история започва с едно закъснение по математика. Двадесет и четвърти номер. Защо закъсняваш? Ами, спуснах си... Мисли, какво? Автобуса! Точно една секунда преди да влезна и, нали знаете, затвориха вратите. Аз казал ли съм, че никой не влиза след мен в час? Искрено съжалявам, че наруших учебната дисциплина, може ли си седна на място? Сядай, отсъствие! И после след часа ще звъна на майка ти. Фуре. Е, не. Този ден не може да стане по-гаден. Така, кой се чете домашното? Какво домашно? Не, забравих да напиша домашното. Тя не искаше оформя за срока. Просто трябва да се скрия. Аз искам да прочета домашното. Малко голямо, дълго домашното, но само 5 страници, няма повече. Е, Родиса, няма как всеки момента момче всеки час да четеш. Да дадем шанси на останалите. Шедън Бене ми ще шучу в оба. Кой знае? Моля се, не 15-ти номер, моля не 15-ти. Онче, бонче, чупено пенонче, рибаш дунка, мапи се от тунка. 18-ти номер, Мими. Значи, няма да повярваш. Ивана е казала на Педия, която каза на Ивет, която каза на Виктория, че Георги ме харесва мене. Можеш ли да си представиш? Е, тя си преди това знае, ма се правих на недостъпна. Чакай, че тук една ма притеснява. Кажете. Ако ти преча да излезна. Не виждате ли, че говоря вода важен разговор по телефона? Двойка. Следващия. Не пак. Моля те само не 15, моля те не 15. Обещавам, ще бъда по-добър човек. Мартин. Аз съм капитана на кораба, майка. Гледай само, гледай как играя на мозайка. Мартине! Аз съм леги бе фараона, ставам на отбора шампиона. Мартине! А? Защо слушаш музика в час? Е, госпожо, нали съм на слушалки, какво ви преча? Това е много да презентираш! Добре. Сядай, двойка! Михаил, домашно имаш ли? Четвърка, моето момче. Нали няма проблем? Следващия, Денислав. Е, стигане! Да, госпожо. Много интересна, забавна случка. Помагах на една баба да пресече улицата, но бях и на благотворителен концерт в зоопарка и тук сега няма да ми повярвате, но и задъж се появи едно куче и ми сяде домашното. Може да ме изпитате утре? Това било значи. Двойка. Една двойка, така ще я направя. Утре е тест. Тест? На целия материал? Ето ден няма как да стане по-гаден. Е, не, това няма как да стане. Никакъв шанс да науча всичко това за една вечер. Но после се сетих, че все пак искам да завърша училище и се наложи да залегна над учебниците. Колко път е трудно? Трябва да си науча по математика, трябва да завърша. Затова да започвам. Е, равностранен. Ауа! Няма толкова много букви. Начертайте пирамида. Аз имам само линия, как да ви начертая пирамида? Готово. О, да, значи не мога да реша. Аз никога от тя не мога да реша. Толкова ми е притеснено, направо няма да мога да спа преди това класно. Съземи се, Дени.
Трябва да научиш. Ето. Права успорена на равнина. Компютъра се включи. Добре. Я видим какво става в YouTube. А! Смартфонът беглец. Нов български филм. Излиза на кога? Смартфонът беглец. Български филм. 8 февруари в кината. Български филм 8 февруари в кината. Ще го гледам. Kanye West ще има концерт в Античния театър в Пловдив. А Lady Gaga ще пее най-новата си песен в Сунгуларе. О, математиката може да изчака. Колкото и да се опитвах да се съсредоточа и да си науча за класното по математика, винаги имаше нещо, което да ме разсейва. Затова измислих план. Ще се престора на болен. Днеска май няма да мога да ходя да правя класното по математика. Отиваме на лекар да ти бият инжекция тогава. Да ми бият инжекция? Аз всъщност знаеш какво? Добре съм си, няма нужда да прибягваме към такива неща. Да. Време е да премина към драстични мерки. Преписване. Стъпка 1. Ще напиша най-важната информация на ръката си. 2 по 2, 4. 4 по 5 е Лондон. А квадрат минус 2 квадрат е равен на други букви. Стъпка 2. Ще си взема резервния телефон за всеки случай, ако ми вземат първия. Къде да го скрия обаче? А! И трета стъпка. Ще си направя малки пищоби. Ауа! Защо никой не предупреждава, че може да се порежеш с ножицата? Ще се опитам да погледна и да свъра 2-3 отговора на целия тест с някой, който е учил. Пожелайте ми късмет, хора! И така, деца, носа ви тестовете, да ги започваме! Първа група до прозореца, втора група до стената, знам, че пак ще попитате първа, втора група. Преди това искам всички телефони да са оставени на моето бюро. Не, мерси, заета съм! Миме! И втория телефон. Мария, остави и третия телефон. Ма Дениславе, що си толкова черни ръцете, бе? Не, господин, просто... Ти знаеш какъв грип има на рънка, я просто тук да си ги изчистиш. Какво ще си? Хвостам на малко. Но всичко се размаза, сега нещо не се чете. Само да съм фанала някой да приписва директно двойка и го гона. Намерете разстоянието от град А до град Б, ако колата се движи средно с 200-300 км. Валя колата и дигам 200-300 и не спирам. Ще стане около 56-70 км. Така. 112 отвътре, гори ми ви въдел. Я страна мера някакъв начин да препиша. От кой? Рози. Тя очевидна е. Знай си, Дениславе, ако още веднъж се обърнеш да погледнеш към моя тест, ще ти изкажа на госпожа Манджурова. Окей. О, да, пак ще имам двойка. Прави ме класно, заето е. Кова е това? О, директорката на училището. Грип на ваканция, умитайте са. Грип на ваканция? Yes, ура! Да, грип на ваканция! Най-накрая ще можеш да гледам анимационните филми, които обичам. О, ме гледате! Чао! Бързо трябва да направя резервация за клуб 33 от тия студентски град! Yes! Не! Как така ваканция? Отивам да играя в Fortnite. Ма чакайте, нали правим тест превод! Дайте! Мама беше права, че трябва да стана певица. Ма гледай докъде е годопът.
Това беше всичко от мен, хаштаг антилопари. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, моля цъкнете долу червения бутон абонирам се, защото е какво? Напълно безплатно. Ударете камбанката, за да се присъедините към хаштаг антилопското семейство. Последвайте ме и в Instagram, защото всяка неделя от 8 часа вечерта има лайв чат. Долу в коментарите ми напишете коя ситуация ви разсмя най-много и дали се припознахте в някои от случките. Последете готини, позитивни, забавни и другата събота от 10 часа пак. И бау! Drop it, drop it, drop it, drop it. Yeah, yeah, okay.